Стал горден апостол от царя Бориса, Михаил е покрит с царя Болгарска, Гостал преподобно от царя Петра Болгарска, който живо стал чуем да трепи с по-общо от дворца, преподобно ни богоносна гуса наша, го Иоанна по сънщи с Божи творца, си по нощ мата петки парат с кеви, стал го велик мучки, стал пантелеймона, е гош памет съвършае. И новоселски и бъдащ, му спърни пите цвики на Ян, и памет той е съвършаем. Светих седмочисленико, Методий Кирила и учеников Фиксак и Горазна Ингелария, и памет той съвършава успение стал Климента, Охрис, Божетворца и Сесети. И Ижим Стънкчико Нико, Иоанн Архитеско, Костоповско, Затулство и Сесети, Кмилете с Поглачил и Кулюмец. Болим ти ти без наши Господи, Исус и Христе, Боже наш милой нос. Амин. Благодаря се на имя на жити през здраве, с Тима Сен, кой е послушен подаш Господи, всех правосъдник и Сен, здрай, и му си не прав, правосъдник сей. Сухни всех нас Господи на многоя и благая лето. No! Максимиан. И разбрахме, че Свети Пантелеймон като дете е бил възпитаван от своята майка, която е била християнка, православна, автентична, но неговия баща е бил езичник. Така се случило, че майка му в ранна възраст си отишла от този свят при Господа Бога и неговия баща езичник е продължил неговото отглеждане и възпитание. Въпреки това, че баща му бил ревностен езичник, добродетелите и вярата, които били предадени от майката на сина на Свети Пантелеймон, не били заличени и впоследствие, както чухме чрез свещеника Термолай, отново те били, така да кажем, възгоряли с пламена любов и благодат от Господа Бога. Така, защото Свети Пантелеймон извършва много чудеса, тъй като, както Господ казва, голяма сила имало силната молитва на праведника. Свети Пантелеймон като Божий угодник и праведник и светец, е имал и има такава велика молитва, защото, както знаем, Бог не е Бог на мъртви, но на живи. И когато Божите угодници остават телата си на този свят, те продължават с още по-голяма сила да се молят пред Бога, представете пред Неговия престол небесен за нас грешни труди в този грехопаднал и потънал в заблуди и лъжи свят. И чухме как Свети Пантелеймон, чрез молитви, не само чрез своето тогавашно лекарско образование, е цирял много хора и това е предизвикало завист, нещо напълно характерно за грехопадналите люди. Завист у неговите колеги доктори, които решили да, така да кажем, да го наклеветат при тогавашната езическа власт и по всякакъв начин да му издействат мъченическа смърт, тъй като в последствие Свети Пантелеймон станал истински Божий угодник. И именно чрез молитвите, които извършвал след като се обърнал към Господа Бога, така станало, защото не само, че били изцелени много люди, както чухме, не само, че езичниците съскали като злобни змии срещу него, но на всичкото отгоре Бог посрамил езичниците, защото във време на самите гонения на Свети Пантелеймон, както чухме, страдания, много езичници повярвали, виждайки силата, която Христос е извършил чрез своите угодници. Както е казано в писанието, Диван Бог в своите свети и Бог Израиля. Така е, така е било, така е, така и ще бъде. Защото Христос е един и същ и вчера и днес и вовек и всички Божи угодници са носители на Христа. И Христос се проявява чрез тях. Това е завета, който и те ни завещават и ние да живеем в Христа и Христос да живее и да се проявява в нас и да плюва и спаси всички нас.
Но разбира се, за тази цел ние трябва да постоянстваме в Христовата вяра православно автентично до край. Както пише писанието, бъди ми верен до край и ще дам венеца на славата. Ето това е завета и Ниски Пантелеймон, който пое венецът на мъченическия венец на славата заради Христа. Също така днес е и двоен, дори бих казал и троен празник, тъй като освен Св. Пантелеймон честваме Св. Климент Охридски, неговото успение и Светите седмочисленици, Светите Кирил Методи, техните учени Сава, Гораз, Наус, Ангелари, Свети Климент, разбира се, който днеска двойно се чества в Съчество. Това са велики Божи угодници, чрез които Бог е направил Словото Божие достъпно не само за нашия тогавашен световековен български народ, но впоследствие всички славяноязични славяни, за всички народи, които говорят на тези сродни езици, да приемат Словото Божие. И сърби, и руси, и така нататък, и така нататък. И както знаем чисто исторически, честите седмочисленици в средновековна България се извършило това епохално дело, чрез което и до днесен всички тези народи черпат от Божието Слово тези неспиращи благодатни струи. Нека Бог молитвите на Св. Пантелеймон, на светите седмочисленици и особено св. Климент Охридски от светите седмочисленици, Бог да благослови всички нас, целият наш народ, всички нас с това да се получаваме от този пример, който ни оставил Христос в своите светии, в които е справедливо, като св. Пантелеймон и седмочисленици. И Бог от техните свети молитви да ни дарува да живеем за Божия слава и да спасеме нас и на всички наши ближни. Честит и благословен празник за много благодатни години. Амин. Сега пристъпете за нафора и след това започваме, както по обичай, извършваме и освещаване на вода, така наречения водосвет. Благословение Господне, милостта го да приеда на тя. Благословение Господне.